Следващия гост в студиото е автор на много книги, учебници, сборници и пиеси за китара. Последните му 9 книги са включени в 3 части: Магията на пръстите, Музикален орфеизъм и Пътят на Орфей. От тях 4 вече са отпечатани. В студиото е маестро Огнян Вълев, който в последните си книги разглежда философското учение за музиката, която приема като вид емоционална енергия за пренасене на духовни послания чрез тонови звуци. Здравейте, маестро Вълев! Здравейте! Разглеждате свиренето като философско разбиране за живота, за начина на живот, че с музикални тонове могат всъщност да се замесят думи, да се изпращат послания. Абсолютно. Във всичките си книги ли застъпвате това свое философско виждане? Естествено. Значи това е основна тема в книгите ми и поради тази причина е застъпена във всички книги, но всъщност може би основната тема, като начална тема, е тази, че свирането на музикален инструмент би трябвало да се разглежда като начин за интелектуално самоусъвършенстване. И ако нещата се приемат като такива, това много би улеснило преподавателите по китара. Аз също съм и преподавател по китара. И тогава темите, чисто музикалните теми, ще бъдат разглеждани така, както са го правили в старо време, във времето на античността, тракийските и гръцките музиканти. Защото в тази книга, с която започва самата школа, тя е от 9 книги, там има такива снимки на антични релефи, камени, на които се вижда, че музиканти с подобен на този инструмент учат. Дори има такива намерени шумерски, тя публикувана като снимка, текстове, където има обяснения за това как се свири на подобен инструмент, кой е начина. Това са много известни неща. Това не са много... Само всъщност на ученици, които, ваши ученици, които свират китара, имат просто философски поглед към живота, ли са полезни книгите или те са полезни за абсолютно всички ваши ученици, които посягат към инструмента? Значи бих казал, че това е едновременно самоучител и учебно пособие за работа с учител. Как става това на практика, да бъде едно нещо едновременно така и така? Съм учител, защото темите вътре са свързани с, да кажем, философията, физиката и всички близки до философите науки, като говорим за психология, говорим за етика, естетика. Всъщност самото занимание с изкуство е вид това. Това е една ценностна система, която ти през целия си живот се стремиш да усъвършенстваш, да допълниш, за да можеш да си, нали, част от изкуството. Може ли да разкажете с помощта на китарата, да, живота, например, на хората, след като всъщност звуците и тоновете заместват думите, може ли да разкажете живота на хората, например, в Гоце Делчевския край, там откъдето сте вие? Много добър въпрос. Значи да ви кажа, вие така започнахте интервюто, че всъщност дали тая тема е разгледана за връзката между музиката и езика. Да ви кажа, първо е било словото, това е, всички го знаят, и словото всъщност е вид мислене и върху него е изградено и музиката и всичко, за което се сетиме, чрез говоренето. И в тази връзка аз мога да разкажа чрез свиране нещо, обаче мога да говоря за емоции и преживяване. Не мога да ви... Може ли сега да ни пресъздадете вашето емоционално състояние в момента? Да, мога да ви покажа примерно... Да, аз това ще го направя сега, но ще ви покажа... В музиката има много парадигми. И тези парадигми, дори има една така, където слагат музикантите и учениците едно приспособление, настройват китарите си. И
Всъщност свирането е вид настройваш себе си, а не инструмента. Ти настройваш себе си и след това инструмента. И в книгите е застъпено този метод, който се казва диалог между тебе и китарата, и аз сега ще ви покажа такъв диалог. Започваме от една свободна струна, примерно. Свираме 2-3 тона. Последните си всъщност така творчески изяви, вие правите една симбиоза между звуците, между на китарата и звуците в природата, от птици, от полета на пеперудите. Интересуват ли се много ваши ученици от този вид поглед към философското учение на китарата, това, което тя ти дава като размисъл, мелодията от китарата? По принцип, когато има урок, преподавателът трябва да търси самия ученик емоционално, да се опита да го вкара в урока, защото урок е нещо като едни теми, където се говори за нематериалното. И когато говориш за изкуство, темата е деликатна и може да се приеме това, което вие казвате, че чрез философско учение, чрез философия, но не значи, че трябва да натрапваш темите на ученика. Той трябва да се търси. Когато се говори, примерно, за тона, като това е чисто физично явление. Това е движение на звуковата вълна в пространството. Обаче, ако на самия тон е на този, ако на този тон се опиташ да монтираш, да вкараш емоционална енергия, да го свириш тъжно, весело, нежно, щастливо. Това са такива, да го кажем, понятия, които са свързани по-скоро с поезията и словото. И тогава нещата се получават и тона от физично явление се превръща в емоционална енергия, която е музиката. Това е движение на една емоция в пространството. Аз така се опитвам да го правя. Организирате ли концерти точно с такава музика, която дава възможност за философски размишления, за това всеки да почувства музиката по своя си начин? Значи е много добър въпрос, защото сега мога да съобщя за едно нещо, което прави нашата метрополия в лицето на нашия прекрасен митрополит Серафин. Той е заедно с свещениците организират един фестивал, който се казва С вяра и музика в сърцето. И аз слушах няколко концерта от този фестивал. Ние също с моите ученици участваме в него. Вчера имаше един изумителен концерт, беше в самата църква. Той не е концерт, ми служба. И те са магиосници на тази работа и аз опитвам да виждам тия идеи. И ние участваме в такъв фестивал и аз с моите ученици ще се опитам да допренеса, но не толкова много, колкото го правят в народната музика тия майстори, които там няма его в това нещо, в религиозната музика. При нас хората като мене има много его.
И това его някакси като че ли превръща музиката в музика на егото. Музиката на егото, тя не се движи в пространството, няма разказ в нея. И има някакъв разказ объркан, който се опитва да представя. Но всъщност дава поводи за много размишления и това да разбереш твореца, който срещу теб всъщност какво изживява, какви са неговите чувства и желания. Благодаря ви за участието в предаването. Желая ви успех!